учители. Благодаря на подполковник Русев. Проследихме изцяло мисията, която беше предварително заложена. Изпълнихме всички указания, които бяха по нея. Използвам случая да благодаря първо на българските летци за чудесната работа, за перфектната организация, за личен състав. Да благодаря, разбира се, и на техните американски колеги. Днес завърши мисията по съвместна охрана на въздушното пространство на Република България. Давам изключително висока оценка. Всъщност висока оценка получих както от командния състав, така и от американска страна. Още веднъж използвам случая да благодаря. Това се оказа една изключително полезна мисия, както за нашите пилоти, така и за техните американски колеги. Общо взето всичко това, което предварително беше заложено в плана, беше изпълнено и ми дава много голяма надежда да продължим напред съвместно, винаги когато има тази възможност, защото тя подобрява оперативната съвместимост между нашите и чуждите пилоти, съюзнически пилоти. Вярвам, че през тази една седмица България, българското въздушно пространство беше охранявано по-добре и имахме по-голяма сигурност, без това да коства отказ от национален суверенитет, държа да го подчертая. Господин министър, това означава ли, че трябва ние да абдикираме от поддръжката на боеспособни военновъздушни сили? Това, че имаме съвместна охрана с натовски съюзници, как ще се развиват от тук нататък българските ВВС? Точно обратното. И всички факти и обстоятелства сочат на там. Вие много добре знаете, че в резултат на усилията, които положи правителството, имаме одобрен проект, който финализираме. Вчера имах разговор, знаете, че встъпи в длъжност новия командир на военно-въздушните сили. Имахме изключително сериозен, дълъг, продължителен разговор. Останах изключително впечатлен от неговите идеи, от начина му на мислене, изключително висок морал, отговорност, поставя законодателството на възможно най-високо место. Той днес има едно обращение към личния състав, което аз видях. Изключително много ми харесва. То говори много повече за генерал Стойков, отколкото всичко останало. Нека да не забравя, че финализирахме договора. Може би през месец ноември ще получим последните 2 двигателя от Полша. Имаме обществена поръчка, която върви към своя край за други 10 двигателя, неизползвани или ремонтирани, които решават въпроса на военно-въздушните сили. Така че няма никакво основание. Поръчали сме КСА-та, други резервни части. Финализираме обществената поръчка. Надявам се, че в рамките на тази година ще направим всичко възможно да има поне още няколко изправни самолета. А с проекта нов изтребител? Помолих генерал Стойков да направи пълен преглед на военно-въздушните сили и се надявам в най-скоро време да получа неговия доклад. Помолих го да направи преглед и на проекта, за да съм сигурен и той да е сигурен, че всичко е наред. След американците кой ще ни помага? Това зависи единствено от нас. Знаете, че по силата на закона, на законодателството, ние сами трябва да преценим с кого бихме желали и това е формата на двустранен договор. Има различни възможности. Знаете, че водим разговори и с Полша. След няколко дни моя британски колега ще бъде в България, секретаря по отбраната в ООН. Ще говорим и с него по този повод, но за мен беше важно да се убедя, че тази мисия е полезна както за нашите пилоти и личния състав, така и за нашите съюзници. Same question in English. Could it be a principle for a permanent base, so this joint air policing with the Americans or with other nations, so Poland, for example? Това са, нека да отговоря, вие вероятно ще. Това са двустранни договори. Всеки един договор двустранен има своите параметри и той се случва между двете страни. Т.е. въпрос на споразумение. Кажете сега за полета. Полета останах и подполковник Русев ще разкаже подробности, но всичко това, което за мен беше като информация в суров вид, т.е. аз съм го виждал само на хартия. Т.е. всичко това успях да го видя на практика. Това беше идеята, да се запознае лично с мисията, с идентифицирането на самолета. Знаете, че имахме учение. В случая пътнически самолет с пътник на борда, агресивен пътник на борда. Самолетът беше идентифициран, беше локализиран, визуализиран, беше съпроводен, беше издадена в крайна сметка и заповед да каца на летището, което и се случи. Перфектна организация, присъединиха се един малко по-късен етап
и нашите съюзници, американските пилоти. Много добър синхрон, добра организация, още веднъж благодарности. Кога ще стане ясно? Съвместен air policing с американските пилоти? Не ви Кога разбрах. пак ще има такава седмица? Надявам се съвсем скоро. Колкото по-скоро, толкова по-добре. Пак казвам, въпрос на преговори. А кога ще бъде избрана следващата страна, с която ще си партнирате? Не бих могъл да се ангажирам с конкретни срокове, защото това, пак казвам, въпрос на разговор. Но нека да финализираме. Ето виждате, че тази мисия беше осъществена напълно безплатно за България. Тоест, това е един много добър критерий, наред с всичко останало, но нека да не подценяваме и професионализма, и възможностите. Аз се позаинтересувах и разговарях с някои от нашите пилоти, включително и с подполковник Русев, който ми каза, че това допринася в голяма степен за оперативната подготовка, за координацията и след като е така, аз ще направя всичко възможно да продължим. А имаше ли инциденти в тази седмица? По този въпрос няма да говоря. A larger part of the Bulgarian population is quite pro-Russian. How much is this influencing decisions, political decisions about further joint projects with other nations? За влиянието, за руското влияние в България не веднъж съм разговарял, не бих искал да отварям тази тема. На първо място бих искал да кажа, че НАТО е отбранителен съюз. Ние не проявяваме агресия към никого, но НАТО ще продължи да спазва своите ангажименти и да направи всичко възможно всеки един от съюзниците, член на НАТО, да се чувства сигурен и защитен. Така че не виждам нищо лошо, тук няма провокация, точно обратното, правим всичко възможно да подобрим, както вече споменах, оперативната съвместимост. Благодаря. Last weekend was this huge Russian maneuver in Crimea and Krasnodar area, which is something like 25 minutes flight from here. How much did this influence this joint mission which was happening in the same time here? Поради тази и други причини НАТО взе своите решения от срещата на върха в Уелс за предно присъствие и за подобряване на комуникацията. Знаете, че изградихме вече център за координация за силите на НАТО в София. Предното разполагане се случи, беше потвърдено на срещата във Варшава, така че предприемат се всички необходими мерки. Надявам се и Русия да в голяма степен да ограничи своите провокации към Съюза и в частност. Колеги, може да вземете интервю с пилотите и от американска и от българска страна. Уважаеми колеги, за мен е удобство да ви представя полковник Джейми Крохърс, военно аташе на САЩ. Може ли да дойде малко по-напред? България. Той може да отговори на вашите въпроси. Thank you. First, I would like to, on behalf of Ambassador Rubin, thank Minister Nenchev and the government of Bulgaria for the opportunity for us to participate in this joint NATO mission. Благодаря ви. Първо от името на посланник Рубин бих искала да благодаря на министър Ненчев и на правителството на България за възможността, която ни е дадена да участваме в тази съвместна мисия. And personally, I would like to thank Brigadier General Lalev, who I think is behind us, for hosting 110 of our U.S. Air Force airmen, not only for this exercise, but General Lalev and his base have been hosts many, many times for U.S. airmen, and they're always great hosts for our people. Освен това, в личен план бих искал да благодаря и на бригаден генерал Лалов, който не за първи път е домакин и посреща американски авиатори. В момента тук има 110 души личен състав от американските ВВС. This deployment was from a unit from California, also with airmen from other places, but they have been here before in Bulgaria. They were here in much of the spring time frame and then up in Romania and returned for this exercise. This is part of our continuing commitment to the NATO alliance to support our efforts. Тези хора, които са тук в момента, американските летци, са от ескадрила в Калифорния. Те са били друг път тук, идваха тук през пролетта, след това провеждаха тренировки в Румъния и след като приключат задачите си тук, отново ще се върнат в Румъния. И всичко това е част от нашия продължителен и дълготраен ангажимент към усилията на НАТО. The United States remains committed to its NATO allies and to our efforts to maintain a free and secure Europe.
Съединените щати остават отговорни и ангажирани с съюзниците си в НАТО и Европа и са решени да подкрепят една сигурна и свободна Европа. And I again just want to thank our Bulgarian hosts, and we look forward to continuing cooperation. Thank you. Искам да благодаря отново на българските ни домакини и очакваме с нетърпение да продължим нашето сътрудничество. Каква беше основната задача, която изпълнявахте тук? What was the main objective that you were conducting here? As the minister has stated, this was a exercise that turned for joint air policing. And the joint air policing mission is a NATO mission that we conduct with Bulgaria in this case and have conducted in many other places. Както вече посочи министъра на отбраната, това беше мисия по съвместна охрана на въздушното пространство. Това е мисия на НАТО, която ние проведохме през тази седмица в България, но сме провеждали и в други държави. Нека този изключителен човек, който направи и тези упражнения, с когото имах честта да летя, да кажа няколко думи, зададете вашите въпроси. Още веднъж да благодаря. Вие видяхте колко висок професионализъм, на който получихме признание не само от Съединените щати, от нашите полски колеги и от всеки друг. Господин подполковник. Добър ден на всички. С партньорите от Алианса ние летим от вчера и със сигурност това е полезно за нас за повишаване на нашите способности и за повишаване на нашата съвместимост. Така че те винаги са добре дошли да летим заедно, да тренираме заедно, да дежурим заедно. За съжаление, от много години насам ние имаме два лимитиращи фактора. Това са ресурсите и количеството изправна техника. Искрено се надявам, ако не панацея, поне ключа към по-светлото бъдеще на нашата изтребителна авиация да бъде финализирана проект на изтребител. Искрено се надявам, аз като ми колеги тази работа на това. Какво не ви достига сега? Ние до скоро бяхме в руска система, сега само променихме нашите документи, начина на летене, променяме нашите тактики, така че винаги има какво да се учи, какво да наваксваме и в какво да догонваме нашите партньори от Запад. Как искате да е нови изтребители? Нови изтребители искам да е нов. Да е различен от това, което имаме в момента, тъй като аз смятам, че МиГ-29 достигна своя зенит и това, което ни дава като възможности, като способности е далеч под изискванията на НАТО. Но чисто нов или по-малко употребяван? Това има кой да го реши. Ние сме дали нашата експертна оценка, така че не е наша работа за да избираме сега. Благодаря ви. Инциденти? Това към мен ли е въпрос? Не, към министър. Какви инциденти? По отношение на съвместния полисник, никакви. Благодаря ви. Никакви. Напротив. Няма никакви инциденти. Няма. Тренировъчна мисия или реална? Това е реална мисия, но тя не изключва и тренировъчни действия. Така че съвместно през тази седмица българските военно-въздушни сили със своите американски колеги извършваха охрана на българското въздушно пространство. Не е имало инцидент. И според договора, за колко време ще продължи това? То приключва днес. Днес е последния ден, беше една седмица. За бъдеще вече споменах, че това е въпрос на индивидуален на всеки конкретен договор. Благодаря ви. Надявам се, че останахте доволни от това, което